Не е лицето? За... Да. Значи е пълно. Да. Лице? Да. Без лицето. Ами отясно каре? Да, отясно. На второто към е. Да, през смърт. Не само да иду да си. Сега на къде? Къде спираш? Тук спира. Бе, малко да може. Няма да е въртим най-добре, аз няма. Айде, от дясно карай, бе, що спираш от ляво, бе? Спира спирай, бе, е, още някакова върви на срещата. Натискай пауза.